Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с вълшебните букви язък. Петелът и боите. Нарисувал Вова петел, а забравил да го нашари. Тръгнал петелът да се разхожда. Защо ходиш такъв ненашарен? Зачудил се кучето. Огледал се петелът във водата и вярно, кучето право казва. Не тъжи, рекло кучето. Иди при боите, те ще ти помогнат. Отишъл петелът при боите и помолил. Боички, боички, помогнете ми. Добре, казала червената боя и му боядисала гребенчето и брадичката, а синята перцата на опашката, зелената крилцата, жълтата гърдичките. Ето, сега си истински петел, казало кучето. А този петел ти самичък нашари. Не забравяй и пиленцето. То е жълтичко.